и във Варна хората с малко така пак изкривено мнение, представа. Значи, сега, първо всички си, даже аз съм, нали, съм чувала и на обикновен гей да му викат травестит. Което не е правилно. Което не е правилно, защото травестит в никакъв случай не показва сексуалност. Травестит определя външния вид на един човек. Травестит означава, че единия притежател на един пол се облича с дрехите на друг пол. Не е задължително да е мъж, който да е облечен като жена, защото има и жени травестити, които се обличат като мъже. И има много такива. Това обаче в никакъв случай не показва сексуално. Значи може да имаш да облича женски дрехи, но да няма предпочитания в секса към собствения си. Има много мъже, които обожават да се обличат в женски дрехи, се обличат заради но правят настроението. и точно така облечени. Примерно да правят секс с жени, с жените си. С жените си, да. Ти мислиш, че някой пък жена ще е приятно, може да се облече като... И аз се очудвам, но има такива. И аз се очудвам, но има. Аз понеже много обичам да контактувам с различни хора, много често така чатя в сайтове за запознанства и на такива места и говоря, и защото там хората се отпускат и ме питат и си казват много неща, които ти си влизаш с твоето истинско име, своята снимка, не с някакви псевдоними. Не, с Елза Парини, с моя снимка. Много хора не вярват, че съм аз. Ти каква си? Ти си измислиш тук, Елза Парини няма да влезе. Защо да не влезе Елза Парини в сайт за запознанства? Какво толкова да не би, като хора в тоалетната да мирише на теменушки след мен. Нали, всички сме... Аз мен не ме пере звездоманията. И там научавам за такива неща. Мъж облича си, примерно, роклята на жена си, лягат си в леглото, правят си секс и затова си или обличат чорпогашници. Има мъже, които фетиш има да обличат чорпогашници. Добре, това някакво заболяване ли е? Как го разглеждаш? Просто предполагам. Значи аз съм много стандартна. Аз такива сексуални криввания, да ги наречем, не са ми по вкуса, но се сблъсквам, в смисъл научавам. В какъв смисъл, как не си по вкуса? Не ги приемаш, не ги практикуваш? Не ги приемам. Не ги практикувам. Ти с кой правиш секс? С мъж или с жена? И как успя да ми го завиеш това въпрос? Цял ден си мисля как да увъртя, да не ти отговоря, обаче ето виж как. С мъж. С мъж? Да. Ето сега майка ми се гледа и ще стане лошо. Защо бе? Добре. Мама, лъжа, не е вярно. Имала ли си по-лични контакти така с някой известен? Да съм имала, дали ще кажа? Ещо пък не. Как пък ще ти кажа? Нали после няма да имам? Ден ще си напиша една книга и ще си разказва за всичките. И аз един ден, когато нямам какво да губя, мога да кажа много неща. Когато викаш, вече няма да ни... Когато вече няма никой да ме харесва и никой няма да го интересувам. Не, виж сега, никой няма право да, по принцип, да разкрива. Много се дразни на хора, които не са дискретни и си правят пиар на гърба на други хора. Това всъщност в повечето случаи според мен върши лоша услуга и подлива вода. В смисъл, аз и да съм била и да не съм била, е тъпо да коментирам, защото... Може да семейни тия мъже и да ни разваляш. Най-малкото това, пък утре може някой друг да има желание да контактува по каквато и да е причина с мен и да се страхува. И аз винаги съм се стремяла така присъствието ми, държанието ми на публични места да показва на хората по всички начини, че такива хора като мен не сме това, което си мислят и не сме това, което са свикнали да виждат по улиците. Каква е си? Покажи сега. Да, нормални, обикновени хора, които можем да говорим нормално, да пазим лични тайни, всеки си клюкарства сега. Аз мога да изклюкарствам нещо, но има неща, които наистина няма смисъл да се поделят и да се казват. А скъпа ли е поддръжката един мъж да се превръща всеки ден в жена? Грим, поддръжка на коса, маникюр. Какво ти се налага да правиш, за да изглеждаш добре като жена? Какви процедури? Лазерна епилация на цялото тяло, ботокс, хиалуронови филари. Тук на устните? На устните, бръчките, скули, бръчки, всичко, което трябва да се оформи, да се поправя. Маникюри, педикюри, всичко. Маски, брада расте пилинги. ли си го махнал всичко? Не, имам съвсем малък процент. Но иначе има процедури, които могат да махнат, така ли? Абсолютно всичко може да се махне. И то трае. Бемки, брадавици, всякакви образования. Ще примерно силикон да слагаш в бюста? Не, да ти кажа. Защо? Защото е неудобно. За какво? То тежи, пречи, мести се, върти се, случи се. Ще си първия мъж, който си е сложил цици?
Защо да съм глупост? Кой? Знаеш колко много има. Има тук в България. Да. Има, разбира се. Има и транссексуални, не знаеш? Транссексуални си махат мъжкото. Да, и си правят и цици. И Има стават и само с цици. Има мъже с хем отдолу с член, отгоре. Да, отдолу с залагалка се казва. Ти представиш си, ти по-извратени, богати мъже. Основно го правят проститутките. Това го правят проституиращите, защото това наистина знам, че се търси много. Някой извратен богат мъж кани нея, хем отдолу залагалка, не е извратен. Значи аз ще обясня, може би, основната причина, заради която мъжете ходят с травестити. Значи, щом един мъж отива с травестит, той иска да е с мъж. Но по една или друга причина психиката му не му го позволява той да бъде с мъж. И тогава избира някакво подобие на жена, което е перфектна на външен вид жена, но той знае, че отдолу ще има изненада. Ти правил ли си някога секс с жена? Да. Първоначално си бил с жена? Аз съм лесбийка по природа, не знаеш ли? Вече ме обърка и мене, Дуни. Първо си правил секс с жени, после си минаваш само на мъже. А сега редуваш и мъже и жени или само... Как ти е кеф? Както ти дойде така. Имаш ли сега сериозна връзка? Кажи ли, че ми интересно? Ти сама си отговаряш, обаче си задаваш въпроси и сама си отговаряш. Това не ти ли беше това? Кимането е знак на съгласие. Така ли? Да. Ама на как? По български или по европейски? Ти кажи как. Добре, кажи каква е истината тогава? Ама не, аз ти казвам, нямам проблеми. Аз ти казах още в самото начало. Мога да оценя красотата и мога да... Когато един човек е красив... имаш ли сега сериозна връзка? Нямам, не. Между другото, това е лошия имидж на травеститите. Почна сега от така последните няколко години. Последните 7-8 години. Значи в началото хората много повече ни се радваха, много повече ни ценяха, защото наистина... Защо така се промени отношението защото много излязоха на улицата такива, които крадат и нападат хората и се дават лошо имидж и лошо впечатление. И всички си мислят, че всички травестити са такива. А напротив, това не е истината. Имам много невероятно културни, възпитани и много по... как да го кажа, елегантни и като маниери, като държание, като разсъдък и като менталитет от много жени. С много по-висока ценност на система травестити. Примерно Камела Паркър от моето шоу, Рупол. Те са с... Това не е истинския Рупол, не? Не е истинския, за съжаление. Просто тя си хареса на времето, като започваше това име и така си остана. Примерно може да се казва Румен Петко. Чакай, не исках това да кажа. Румен Петров да се казва или някаква друга дума да се... друго име. И си прави артистичен псевдоним Рупол. Ти, примерно, за живота си с едно име, си измисляш за пари. Никой не ви ги налага, вие сами си избират такива имена. Значи, когато аз ръководя нещата, когато става въпрос за мой продукт, когато аз създавам някой артист, защото... Ти имаш и сега такива? Камела Паркър, например, е... Командориш ли ги? Давам слагай тази перука, това ще правиш, така ще правиш. Не, те са естествени коси. Давам им напътствия. Значи, Камито дойде много с голямо желание, но все пак не знае, нали, как трябва да се прави. И съм ми дала напътствия, и съм ми дала... тебе на времето кой те учи? Ние сами се учихме. Ние гледахме и се учихме, но старата генерация знаеш как сме... ние знаем да виждаме по-големите, знаем да виждаме когато гледаме. А малките само гледат. Младите момчета, те от интерес ли го правят? Смисъл, че това е модерно, че това скарва пари или отвътре им идва? Има, знаете, то си личи. То си личи, като го виждаш, си личи. Който го прави, защото си мисли, че ще фане повече мъже или пък ще изкара пари и само заради това, то си личи. Не мога да докара този маниер, не мога да... тази грациозност, която по принцип имат вродено тези, които наистина усещат да са травестити.